Мапуко самоволно напусна лагеря на Старозагорца и в последствие бе представен като ново попълнение на египетския Лади Дегла. За прекратяването на договора разбероя Мапуко се позовава на член 326-та линия първа от Кодекса на труда и във връзка с член 220 от същия кодекс прекрати контракта си, като плати обещетение в размер на 3 месечни заплати. Управата на Тима обжалва и така се стигна до намесата на съда, който уважи иска на Мапуко. Също времено до края на януари 2016 година ФИФА трябва да обяви своето становище по случая. Беро има право да обжалва решението на районния съд пред окръжния съд в домесечен срок.